Как е положението? Събраха ли са хора? Ей сега до 2 минути изкача на сцената. Да, ай. Седя в бейкстейдж и не мога спра да мисля го. След такава новина всичко е безсмислено. Не оставям само съжалението ми да ма скърши. По навик ставам работа, като има да се върши. Ляв крак, десен крак, ляв крак, десен крак, ляв крак. И подскок, тук поемам въздух. Чувствам се като машина, май го правя бързо. Дано не ми личи, беше мисълта ми първо. Не виждам нищо, светлините заслепяват ма. Не чувам нищо, мислите ми потъмняват са. Не знам дали оцелвам изобщо някоя нота. Напукна всичко, днеска ще празнуваме живота. Затварям се в студио, дълго няма намерят. В твоя чест от база много къщи ще треперят. Сам с музиката ми така ги преживя.